Жълт код заради очакваните проливни валежи е обявен днес за 10 области на Западна България. Предупреждението е в сила за областите Видинска, Монтанска, Врачанска, Плевенска, Ловешка, Пернишка, Кюстендилска, Благоевградска, Софияград и София област. В тези райони очакваното количество дъжд е до 20 литра на квадратен метър. На места ще се развиват грамотевични бури. Не е изключено да има и градушки.